През последните години липсата на кръводарители съществува като основен проблем пред центровете по трансфузионна хематология в цялата страна. Този проблем е всекидневен и за кръвния център във Варна. Сред основните причини, които спират хората да даряват кръв, са липсата на достатъчно информация, забързаният начин на живот, отчуждението и страхът. Най-честата причина за да ни даряват кръв, това е страхът от иглите, от обажданията, от неизвестността. Няма нищо страшно. Това е психологически момент, който може, нали, се преодолява и ние сме хората тук, които бихме могли да им помогнем, за да го преодолеят. Това, което те ще направят, дарявайки част от себе си, за да помогнат на един непознат човек, е нещо много голямо и просто се заслужава дори от любопитство да направят едно добро дело. А вие как се чувствате, когато всеки ден срещате хора, които са дошли за добро тук? Ами, знаете ли, много се радвам на такива, които са осъзнали необходимостта от даряване, от необходимостта, че това е единственият начин да помогнеш на непознати и да сплотяваме общността, в която живееме. И аз се чувствам удовлетворена, когато малко или много съм помогнала на някой да преодолее тая психологическа бариера и да прави едно дело, което ще остане в неговите спомени. Разкажете тогава за стерилните пликове и за това, че не трябва да са притеснени от гледна точка на стерилността хората. Да, доста пъти ни задават този въпрос. Има ли опасност от зараза по време на кръводаряването? Зараза по време на кръводаряването не може да стане, защото ние работим с еднократни консумативи за кръвовземане. Това ще реши, че дори изследванията, които ги правим, те са с еднократни лансетки, оттатък друго няма, кюветите за измерване на хемоглобина. Тук саковете, които преди малко дадохме, не знам кога ще ги видите, но саковете ни свърват пълен комплекс с иглата за кръвовземане, свързана с сакчетата, в които се взема кръвта. И допълнителни сакчета след преработката на кръвта, нали, които са необходими. Защото в България, както в цяла Европа, кръвта не се използва като цяла кръв. Използва се компонентната терапия, която е много по-полезна и много повече помага на пациентите. Какво ще рече компонентна терапия? Който има нужда от еритроцитна маса за повишаване на хемоглобина, му се дава само това. Който има нужда от фактори на съсирване, кръвоспиращо средство плазма, при който няма тромбоцити, малко са тромбоцитите, може да се даде само тромбоцитна маса. Това е компонентната терапия. А всички тези три неща се вземат от цялата кръв, след предварителна преработка. Мирослав Василев е на 38 години, дарява кръв от 20 години и е един от редовните кръводарители в центъра във Варна. Ви кара да сте толкова редовен кръводарител? Ами това, че помага на хората. Една кауза, която няма цена. Хората се нуждаят от моята помощ с кръвта и така. Чувствате ли се добре след като дарите кръв? Да, абсолютно никакви проблеми няма. Нито отпадналост, нито някакъв дискомфорт. Напротив, всичко е нормално. Какво бихте казали на хората, които примерно се страхуват и не са правили тази стъпка? Трябва да опитат, да ви, че не е страшно. Няма от какво се притесняват. Кипът е добър тук, ще им помогнат. Дори да има нещо, няма от какво се притесняват. Обикновено при едно кръводаряване се вземат средно 450 мл. Кръв. Кръвта възстановява обема си в рамките на 48 часа. След това се активира производството на млади еритроцити и нивото на хемоглобина от преди кръводаряването се достига за около 30-40 дни. Доктор Иванова, какви са затрудненията, които центърът във Варна среща всекидневно? Най-вече в осигуряването на нужните количества кръвни съставки и то изключително еритроцитен концентрат. Защото потреблението, исканията са много, непрекъснато се увеличава броя на болните, тежки случаи се насочват към Варна, понеже нашите лечебни заведения са и високо специализирани, с много високо качество на оказваните медицински услуги. Университетската болница безкрайно много разшири своята дейност, въведаха се нови отделения с много тясно специализирани даже отделения, примерно това, което
която е по неврохирургия, по ортопедия. Там се извършват операции, които не се извършват на други места в Североизточна България. И всъщност това определя концентрацията на много болни, които обаче и освен че това имат и нужда от доста кръвопреливания, за да бъде спасен живота им. Случвало се по време на кардиохирургични операции, които се извършват по спешност, кръвният център във Варна да осигурява десетки литри кръв, за да бъде спасен животът на пациента. Едно от най-спешните състояния в медицината е Дих синдрома при родилки, което тогава толкова реално е застрашен живота на жената, че ако не е кръвта и плазмата и тромбоцитния концентрат, няма нещо друго, което да спаси живота ѝ. 56 са хората, които работят в районния център по трансфузионна хематология във Варна. Хората тук често работят и в извънработно време, при извънредни ситуации, когато болниците в града или региона се нуждаят от големи количества кръв. За да можем да осигурим такава нужна кръв по спешност, обикновено работим около 25 до 30 човека от центъра идваме. И няма значение по кое време на деня и на нощта е. Аз до сега не съм получавала отказ от нито един колега да дойде да работи по спешност, за да спасим примерно нечий човешки живот. Искрено се надявам никога да не изпитаме, да не изпаднем в ситуация, в която болен е загинал от това, че не сме му осигурили кръв. За да може да бъде задоволена нуждата от кръв и кръвни съставки за лечебните заведения във Варна, в кръвния център всеки дневно кръв трябва да даряват средно между 50 и 80 дарители. Този брой рядко се достига. Ако стигнем бройката 100 дарителя на ден, това ще бъде просто голямо постижение за нашия център. А колко са обикновени? Много трудно минаваме 50. Изнесените кампании често ли се случват? Изнесените кампании, екипите ни, които ходят по места, са почти ежедневни, всеки ден от седмицата, но за жалост там пък проблемите са други. Работодателите нямат голям интерес работниците им да отсъстват от работното си место. Имаме места, където имаме добър отклик и реакция на кръводаряване. Това са обаче моменти, в когато някой от ръководителите е преживял нещо лично, личен проблем, спасили се примерно близкия му и той самия има такъв сериозен подход и отношение към даряването. Кандидатът за кръводарител трябва да е здрав, на възраст от 18 до 65 години и да не приема в момента медикаменти. Подготовката преди кръводаряването не е сложна, а възстановяването след това не отнема дълго време. Всички, които желаят да дарят кръв, трябва да знаят, че трябва да са хапнали, пили течности, топли сокове. Не трябва да са боледували от някакви сериозни хронични заболявания, а от инфекциозните, нали, определено от хепатит. И след самия акт, кръводаряването е абсолютно физиологичен акт, и когато човек няма някакво сериозно заболяване, се чувства по същия начин след кръводаряването, както преди. Единственото, което е, не трябва да се натоварват тежко и физически упражнения, физически труд, и поне половин-един час след даряване не трябва да се шофира. В центъра по трансфузионна хематология дарената кръв се съхранява при специални условия и температура. Доктор Иванова, къде се намираме сега в момента? Сега в момента се намираме в едно от най-важните звена в нашия център, експедиция. Тук на това место става синхронизирането между заявките, които ни се изпращат от лечебните заведения, и нашите възможности да бъдат изпълнени тези заявки. Това, което виждате в момента, са кръвни съставки, които са произведени от дарената кръв.
Както каза колежката преди малко, от едно даряване могат да бъдат произведени 3 кръвни съставки, еритроцитен концентрат, това, което виждате на плота, е тромбоцитен концентрат, като разликата в самия изглед на саковете е, че единият тромбоцитен концентрат е произведен от мануално от дарената кръв, а другия в по-големия сак е от афереза. Всъщност от един донор са произведени с извличане на тромбоцити и върнати всички останали съставки. Тази аферезна единица, тромбоцитен концентрат, в нашата университетска болница започнаха да трансплантират стволови клетки на пациенти и всъщност сме подготвили, това е абсолютен по протоколите, по които те работят, абсолютно изискване кръвните съставки, които получават, да бъдат от такъв произход. Освен това, за пациентите се дава и прясно замразена плазма, която сега ще ви покажа как изглежда. Така че един дарител с своя акт, жест на хуманност, безвъзмездно кръводаряване, може да помогне на 3 нуждаещи се. Тук са подготвените за преливане съставки. За жалост, сами ще видите, че хладилниците ни са доста малко количество кръв има в тях. Кръвните съставки от една единица дарена кръв се съхраняват на различен температурен режим. Еритроцитния концентрат се съхранява от 2 до 6 градуса, както ви показват хладилниците. Разделени са по кръвни групи 0А, Б и АБ. И съответно това, което се вижда пред всяка единица еритроцитен концентрат, има документ, защото по наредбите, по които работим, съвместяваме кръвта на болния с кръвта, която ще се прелива, за да бъде още по-сигурно преливането и да няма странични осложнения. Това са ни резервните наличности. Както казах, кръвните съставки се съхраняват на различни температурни режими. Това тук е еритроцитния концентрат, разпределен по различни кръвни групи, като това, което виждате горе, е така наречения държавен резерв. Това са нашите резерви при внезапно възникнали сериозни бедствия, аварии, остри нужди, които предполагат да ни дадат време да организираме целия център, да работим до момента, в който можем да почнем да даваме изследвана, преработена кръв за всичко, което, за всички нуждаещи се. Това пък е резерв плазма. Плазмата се съхранява на температура минус 25 градуса и по-ниска, с срок на годност 2 години. И това в нашия център най-големите потребители и ползватели на плазма са отделението за изгаряния във военна болница, което е единственото за цяла Североизточна и Източна България. И най-тежките случаи на изгаряния се транспортират тук при нас. За да се спаси един човешки живот след изгаряния, литрите плазма, които са необходими, са понякога десетки. Този апарат какво представлява? Тук съхранява ли се кръв или се преработва? Това е апарат за съхранение на тромбоцитен концентрат, който се съхранява на между 20 до 24 градуса с срок на годност 5 дни. И изключително продукт, който се прелива на пациенти с хематологични онкозаболявания, след онкооперации, след химиотерапия, след масивни кръвозагуби, така доста сериозни
клинични състояния, но тромбоцитните концентрати възстановяват хомеостазата и кръвосъсирването и всъщност определено спасяват човешки живот. А колко време е нужно да се преработи една кръв, взета от дарител, за да се превърне тя в всички тези съставки, които ползва? Това се извършва в специално отделение преработка. Общата продължителност като времетраене е от 4 до 6 часа, защото има технологично време на въртене, на отливане, самите продукти, насоката им е, посоката им е в съвсем различно направление. Например, тромбоцитните концентрати, след последното преработване и отливане, трябва да престоят 2 часа, за да се дезагрегират и след това да се сложат на този уред, тъй като разклащайки се, пластмасата е специална на тези сакове, тя е пропусклива за кислород и в обратната посока изкарва въглеродния двуокис, тъй като тромбоцитите извън организма продължават да живеят в състояние аеробно състояние около 5 дена, ако има такива условия, определено pH. А защо има разлика в цвета? Нормалната човешка кръв е червена, извлечените... Защото това, което извличаме при центрофугиране от центробежните сили, формените елементи се отяват на дъното. Формените елементи, това са червените кръвни телца, еритроцитите. И тогава кръвта всъщност става, затова го наричаме еритроцитен концентрат. Тя става концентрат и поради тая причина е по-тъмна от нормалната човешка, защото в този концентрат плазмата, нали, течната съставка е много по-малко. Нормално съотношението е 40 на 60, 45 на 55, съотношение формени елементи, течна съставка, белтък и други хранителни вещества, които се съдържат в плазмата. За да има резултат от лечението с кръвните съставки, хората с нисък хемоглобин, примерно, нямат нужда от преливане на белтъчни съставки, на плазма и поради тая причина те получават еритроцитен концентрат. Хората, които са с изгаряния, с масивни кръвозагуби, те имат загуба на и на течната съставка и имат нужда от преливане на прясно замразена плазма. Пациенти, които са преживели химиотерапии, операции, онкологични трансплантации, при тях тромбоцитите са намалени. На тях пък им приливаме тромбоцитна съставка. Това е експедицията в кръвния център, гишето, от което се получава поръчаното количество кръв от различни места в града. Кой най-често поръчва кръв при вас и получава, естествено? Най-големите потребители на кръвни съставки е Университетската болница във Варна, поради обема и естеството на работата. Там отделенията, които се налага най-много да кръвопреливат, това са хематология, детско-онкохематология, кардиохирургия. Освен това, тук е момента, където трябва да кажа, че има деца, не само деца, вече и възрастни с една наследствена болест таласемия, която определя за нормалния начин на живот. Те се нуждаят от ежемесечно кръвопреливане. Това е, може би, едно от най-отговорните и сериозни наши ангажименти към тези хора, защото трябва да поддържаме необходими количества. При тях изследванията са малко по-специфични, по-пълни, в по-пълен обем. Заявките се планират и така една по-сложна координация между тях и между работещите в тези към детско-онкохематология. Има създаден таласемичен център и те са така. Нашите усилия са много сериозно насочени да изпълняваме тези заявки. Знаете ли колко са тези деца в града или областта? Тези деца, които се приливат в таласемичния център, вече са около 60-70, като в
Варна е център за лекуване на деца и от Бургас, и от не само Варненска област, и от Шумен, цяла Североизточна България. Радена Вацова е сред кърводарителите, които често се отзовават на призивите за помощ при нужда от кръв в центъра. Тя е изчесто търсената кръвна група, нулево отрицателна. Разказва, че противно на очакванията на мнозина, след кръводаряване се чувства освежена и изпълнена с енергия. Кръводарител съм повече от 10 години. За първи път дарих кръв в Трето районно Варна, работя в системата на МВР. И съм чест гост на този център. Призовавам всички млади хора, имащи възможност и чувствайки се добре след това, да се включат тази кампания и тази кауза. Всяко едно идване тук за мен е спасен човешки живот. Това ли ви кара да идвате толкова пъти през всичките тези години тук в центъра? И това, и като цяло, след като дам кръв, се чувствам перфектно. Сякаш заредена с адреналин. Значи човек всъщност не трябва чак толкова да се страхува да направи тази крачка. Въобще не е нужно да му минава месото за страх. Стига да се чувства добре, разбира се. Аз се чувствам перфектно. Да дариш кръв няма цена. Понякога просто трябва да дадем, за да живее някой друг. Това са думи от краткия призив на националната кампания за кръводаряване в България. С едно отиване в кръвния център всеки дарител може да спаси не един, а три човешки живота, които също нямат цена.